Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес предстои интересна среща с Димитър Аргиров. Невесто, мори, невесто, невесто, мори, невесто, каде ти е, мори, момчето, момчето, мори, либето, каде ти е, мори, добре дошъл отново в Между нас казано на Димитър Аргиров. Много ми е приятно, че си тук. Здравей, Мария. Искам да поздравя и всички зрители на Фулкор ТВ. Много се радвам, че съм тук днес. Отдавна не се бяхме виждали, може би Една година, да. Мисля, че мина. И пак горе-долу по същото време. За тази една година много неща си говорихме тогава. И както ти тогава казваше, имаше много неща в проект. Вече нашите зрители виждат 4 песни в ефира на Фулкор ТВ, чисто нови от теб. Много различни, бих казала, една от друга. Един дует и другите песни са буквално и като тематика, и като настроение са много различни една от друга. Да, много са различни. Но... вкарахме и една бавна песен. Има и една от първия ми албум, която никога не беше клипирана до сега. Тук искам да отбележа, че 2019 година за мен беше много важна, защото се навършиха 10 години, ако мога така да се изразя, откакто своеобразно, нали, се върнах на българската фулклорна сцена, и 10 години откакто излезе и първия ми фулклорен албум «Песните на баща ми». Миналата година аз този албум го преиздадох наново, като изпях всички песни наново в студио. Записах ги, смесих ги, промених някои неща. В момента, все пак 10 години е много дълъг период от време. Аз осъзнах много неща, които не ми харесват в моята работа, защото все пак съм прекалено критичен, нали, да си кажем. И в момента от този албум, първата песен, за главната, реших да бъде и първия видеоклип, който ще запишем от новите в Фулклор ТВ. 10 години, много дълъг период от време. Аз се върнах, когато се подготвях за интервюто, върнах се назад първата ни среща, когато си беше дошъл за малко, беше всъщност от Италия. Беше така, може би, на някакъв кръстопът, беше много плах. Така, опитваше се да с голямо желание, но някакси все още не си беше начертал пътя. Докато сега мисля, че си много по-уверен в това, което правиш. Ами да, така е. В момента това, което ме окуражава в моята работа, са резултатите, които не са никак лоши. Аз съм много доволен от обратната връзка, която получавам от хората. Наистина не съм предполагал, че ще ме приемат по този начин. Имаше едно притеснение в началото, поради това, че гласа ми много прилича на гласа на баща ми, поради това, че пея същите песни. Знаеш, ти успя да излезеш от тази сянка. Аз също, всички ние много се бяхме... Това е нормално, за съжаление. Аз го казвам наистина за съжаление, защото таланта ти си го взел от него и това няма нищо по-хубаво от това да има продължение в... да не свършва всичко до баща ти. Таланта ти го носиш, качествата ги имаш. За съжаление, ако беше доктор, всички щяха да те аплодират и да казват браво ти, пое по пътя на баща си, ще станеш сигурно и по-добър хирург, ако си примерно. Но когато се занимаваш с изкуство, винаги има едно съревнование. Нямам идея защо се получава така, но ти успя някакси да излезеш от тази сянка. Тази обратна връзка, тези коментари и мненията, които получавам от почитателите, те са много положителни. Значи един човек ми казва, все едно слушам Илия Аргиров, но го казва с радост. Казва го, не го казва критично. Просто това нещо според мен доставя голяма радост на хората, защото този глас продължава да звучи, но пък от друга страна пък не е и съвсем същия глас. Да.
ти сега каза за съревнование, аз не мога да си представя изобщо, че мога да се съзравновавам с баща ми. И така един, че всички тези певци от това поколение, те са много по-различни, те са много, много по-силни, много по-ярки, много по-добри от това, което има в момента. Това е самата истина, всички го казват. И за мене са недостижими. Аз никога не съм си мислил, че мога да достигна баща ми по какъвто и да е показател. А ако се върнем, ето 10 години си на сцената, преди 20, предполагал ли си, че ще се върнеш някога към бащините песни? Ами аз не съм спирал никога да ги пея. Да. Не съм предполагал, че ще започна, че ще се прибера в България, нали, на първо място. Ще започна да записвам активно, да издавам албуми, да правя концерти, да ходя по участия. В момента това нещо върви с пълна пара. Аз съм така доста заед. Вече почти нямам време за нищо. Имам много проекти, много планове, много неща, които се случват в момента, които вървят. И това нещо ми дава сили на практика, въпреки че изморително е, натоварващо е, но това нещо ми дава сили и ме кара да гледам напред с, така, с ясен поглед, с ясни идеи. Мисля, че баща ти щеше да е безкрайно щастлив и горд, защото за времето си, разбира се, неговите песни звучали са по този начин, твоите са повече пълни с музика, по-голямо от музикална гледна точка се усеща по-голямо разнообразие, поне според мен. И си мисля, че ти си успял да надградиш това, което той ти е оставил като, така, като музика, като песни, като фонд. Ами това е, аз мога само да ти благодаря за тези думи, това е наистина едно твърдение, което ме кара да се чувствам горд. Нека аз искам да изчакам още малко време да мине. Нали? Тогава са записвали по друг начин. Тогава всичко е звучало по друг начин. Аз се старая колкото се може повече да не усъвременявам прекалено моите записи. Да звуча колкото се може по-автентично. Ти каза, че музикалната част, там вече голяма роля има Никола Ваклинов, който прави аранжиментите на повече от песните ми. Дори сега имаме много нови неща с него. Вече две записани песни. Още две, които се работят. Какво си подготвил? Какво така си успял да извадиш от тази съкровищница, която не веднъж си споменала, че имаш много неща оставени от баща ти? Ти си един от щастливците, които наистина имат песни, които така мога да кажа, че са от не най-популярните, от не най-припяваните постоянно. Имаш възможността да черпиш от тях. Ами какво точно, си успял да подбереш? Точно това е, че аз не разчитам на популярни известни песни. Имам няколко в репертуара, които са записани и издадени. Нали, когато се налага да се пее по участие, тогава пея някои от популярните песни, но не всички, да, подбирам си. Да, нормално е, хората искат да, да чуят и популярното, да се върнат към... Значи, напоследък пея и тракийска песен една имам, и родопска имам. И просто старая се да бъда актуален в моментите, да, в които се налага. А иначе от тези песни, които са останали от баща ми, значи в момента малко съм се спрял с тях. Искам много добре да ги осмисля, да ги обмисля и да видя коя точно да направя като нова и как да я направя. Девойче бело, цървено, джану не оди рано за вода. Девойче бело, цървено, джану не оди рано за вода, джано, водата ни е далеко. Не оди рано за вода, джано, водата ни е далеко. Авторски песни правят ли ти се? Ти готов ли си да направиш такава песен? Значи аз като чуя една песен, мога веднага да разбера дали е авторска или не. Нали? Да. С много малки изключения. Има някои авторски песни, които са толкова сполучливи, че почти не се разбира, че не са стари автентични песни, да, а са нови авторски песни. Аз самия направих един опит за авторска песен, моя, публикувах я в един от албумите ми,
Но до там не ми идва така желание да продължа. Имам неща, които ми звучат в главата, идеи, но просто според мен не е времето още. Никола Ваклинов в момента ни е приготвил една песен авторска негова, която ще той направим за радост, до края на годината. Неговите неща, той е един от, може би, последните, според мен, които останал, които пишат до такава степен, да, че авторството и фолклорът се преливат при него, темите, които са от фолклора, той ги взима, развива ги и някак си там не може да се усети тази ярка граница. Запазва той мелодичността, има песни, която, да, има страхотни песни, да, което е много важно, мелодичност да има в цялата песен. И стилно все пак, да, песните трябва да бъдат стилни. Той прави македонски песни с така нареченото скопско звучене. Даже сега една от новите песни, които направихме в дует с Соня Чакърова, после ще спомена и за това, което правиме с Соня. Като я направихме тая песен и като му я пуснах, той вика, сега едно слушаме радиоскопие. Нали, това си комплимент. Като шега, да, нали, като шега и комплимент. Но той е много навътре в нещата, много ги разбира. Един човек, с който като седнеш да говориш и научаваш много нови неща. Аз се радвам, че работя с него, дори че го познавам и че има възможност от време на време да се виждаме. Обогати ли те това запознанство се, да, с него? Моите неща, които са като аранжименти, те са резултат на неговата школа. Той развива в мене това усещане на този тип музициране, начина по който трябва да се конструира един аранжимент, за да може една песен да звучи по този начин. Нали? Съм много благодарен. Това е много важно, човек да има откъде да черпи, защото, да, за съжаление в днешно време някакси по-трудни стават тези извори, от които можем да черпим. А той има възможността в годините да работи с много-много големи артисти. Той работи и с баща ми, и с, да, всичките големи македонски певци. Споменахме името на Соня Чакърова, работите вече дълги години заедно, а да не говорим, че може би от миналата година сме запланували, че ще има дует, който нашите зрители ще видят, но той си чака времето. Работите много усилено двамата заедно. Да, така е. Какво правите? Ще има ли възможността и вече най-накрая да видим и нещо и по нашата телевизия? Ами тази година задължително ще направим нещо. Сега ние още малко ще станат 4 години, откакто работим заедно. Имаме вече много изяви зад гърба си, имаме 4 или 5 концерта вече в зала, а някои от които са заснети и се въртят по някои телевизии. И сега цялата тази така колаборация, съвместна работа, в момента изкристализира в една идея да се издадат всички тези песни, които ние пеем по участия, по концерти, да ги издадем в един албум. Дуетен албум, да. Като вече проектът е готов, очакват ни съвсем малко неща, такива имаме за довършване. Трябва още 2 песни да се изпеят. Повечето от нещата са готови. Ще бъде много интересен албум, защото в него ще присъстват песни, които аз вече съм издал само в мой вариант, но тук ще бъдат дуетни. Ще има съвсем нови песни вътре, по една самостоятелна и 2 или 3 концертни песни. Така за момента сме планували около 15 песни да бъде албума. Имаме си вече име, обложка. Имаме и дата, на която ще го представим. Ще бъде на 14 май тази година в читалище Младост. Но това вече допълнително ще обявим всичко с подробности, ще направим събития, ще поканим да, хора. Да, и да го обявим, да, и по нашата телевизия, да направим едно кратко интервю, да ни разкажете и малко повече и за самия албум, защото и с теб сме си оговорили, в днешно време трудно първо се издават албуми, отделно пък да бъде в дует, според мен е още една, как да кажа, така, не е лесно, а пък и много трудно да си намериш дуетната половинка, така че гласовете да звучат. Мисля, че това е, може би, най-трудното от човек да намери някой. Нещата се харесват, имаме така отлични отзиви за нещата, които правиме. Освен това, Соня се оказа много талантлив музикант, композитор и текстописец. И една от песните е нейна авторска,
която според мен е доста добро попадение по аранжимент на Никола Ваклинов. Тази година се очертава да е дуетна за мене. Обязателно ще дойдеме тук. Имаме достатъчно песни, които могат да се клипират. И просто зрителите нека имат малко търпение още. Аз мисля, че ние сега им дадахме така около за 6 месеца 4 нови песни, което е така един различен, как да кажа, облик твой. Имаха нужда от това нещо, защото имаше една кратка пауза, да, в която не те бяха виждали. И мисля, че така аз и това, което чета, което ни изпращат зрителите, имаха нужда от тези песни, им харесват им, което е пък най-положителното. Особено мисля, че Невесто, Мори Невесто е една от песните, които много сериозно така ти завоюва. Тя е голяма, така хората и много им харесва. Мисля, че е една оригинала, от най-поръчените. Оригиналът на тази песен е много различен. Той е в различен, да, ритъм, по различен начин е направен. Но това беше едно виждане на Никола Ваклинов, песента да бъде направена по този начин. Много сполучливо. Момчето ми е далеко, далеко морди прекувардар, прекувардар мори вотугина, вотугина мори на печалба. Какво ти се иска през тази година? Така, какво си начертал? Какви цели си си поставил? Разполагам с възможности да работя сам в къщи. И много от нещата, сега ние записваме в други студия, но специално смесването и мастеринга го правя в къщи. И там голямата работа е точно там. Големият труд, който се полага, за да може една песен да звукне както трябва, да бъде на ниво. Не разполагам с страшно много време, но за това нещо са безсънните нощи, почивките, нали, човек трябва това да жертва. Това мисля, че нещо, който не се е занимавал с това нещо, и да, на нашите зрители наистина нямат представа за какъв труд става въпрос, така за каква е, да, работа, за какво постоянство и за това, че песента може да звучи, да е изпята много добре, да е изсвирена много добре, но когато не е смесено нещо както трябва, то се почва всичко пак от начало и този процес е много дълъг. Да, има много стандарти, които го изискват. Една песен, за да може да звучи еднакво в всички телевизии, по всички радиа, тя трябва да бъде направена по един точно определен начин, да се използват някои неща, които, без които не може. Нали, за щастие в днешно време има някои техники, някои програми, дава които ли ти са това много друго усещане, някакси друго удоволствие от работата, когато ти си правиш тези неща? Или натоварва? Ами, като знам колко труд съм положил и като получа някога някаква негативна реакция, много се дразня, защото знам, че съм се мъчил цял месец за една песен и в един момент някой абе, тук, нали, малко тая кларинет. Примаш го лично. Ще не ми звучи добре. И така е, но има си предимства, има си и недостатъци. Сега хора, които могат да си позволят да наемат цял екип, да свърши тази работа, определено се чувстват по-добре, им е по-спокойно и не са толкова натоварени и знаят, че някой друг ще им свърши работата добре. Но пък аз си мисля, че когато човек участва във всичките процеси на създаването на една песен, тогава самата песен звучи по друг начин, защото изпълнителя усеща по-близо до себе си. И съм виждала аз, нали, и двата варианта, в които казват, искам да ми се направи такава и такава песен, и утре отива някой и ти казва, ето това е песента, вземи я и спей, нали? Друго е, когато ти си във всеки един от етапите на създаването на тази песен, защото по този начин тя има и твоя стил, твоя почерк.
Защото да, иначе ще има почерка. Ето ти казваш, да, Никола Ваклинов е правил аранжиментите, но тези песни имат твоя почерк. Те звучат не като, нали, да кажеш, като на някой друг песните, а звучат като твоите песни. Това е работата на продуцента, защото, нали, аз в ролята си на продуцент на моите неща, да, и на някои други неща, които правя, но за съвсем малко други хора, аз работя предимно за себе си, тогава цялостната продукция на практика се одобрява от този, който да, де-факто се явява като продуцент. Той затова е продуцент. Той решава как ще бъде финалното звучение на една песен. И аз тук много се научих в това отношение. Благодарен съм също така и на много хора, които са ми помогнали. На престоя ми в Италия, там също научих много неща. И в момента мога да твърдя, че знам как трябва да звучи една песен, за да бъде приета навсякъде добре. Правят ли ти се неща и за други артисти? Готов ли си на такава крачка? Защото едно е за себе си, едно и за някой друг. Няма да имам достатъчно време. Именно за една песен единична, от време на време, да, но да седна да правя един цял проект, албум за някой изпълнител, ще ми бъде много, много сложно. Какви врати отвори музиката пред теб за всичките тези 10 години? Ами, това, че се запознавам с страшно много хора, когато пътуваме някъде. Срещам се с хора, с които съм се срещал преди години, когато съм бил дете, когато съм ходил с баща ми насам натам. Много познанства, нали, по общините в България. Но това главното нещо, което ми дава музиката, е любовта на хората. Това е нещо, което виждам в очите. Вече съм сигурна, че те познават. В началото, ако е било така, нали, да кажете, той ми звучи като баща му или така нататък, вече съм сигурна, че те познават. Как те посрещат? Хората си ме познават, идват при мене и казват, имаше една любима песен, дето баща ти я пееше, може ли да ми я изпееш? Аз много обичам да се, ако мога така да се изразя, да се раздавам. Аз не мога да правя разлика между концерт, участие на Мегдан в зала или в... Това говори за професионализъм, да, защото... Да, и някак си искам да дам всичко от себе си. Всяка една песен много добре е обмислена. Аз, когато трябва да пея някъде, песните ги съчетавам в китки, по някой път и с различен ритъм, за да е просто да е по-интересно. Каза, че така си отворил, може да се каже, репертуара и че си така подбираш родопско, тракийско, да има за всеки го по нещо. И това е само когато хората го искат, да, и без това не може. Но гледам пак да избягвам това звучение, което е в момента модерното, което на мен много-много не ми харесва. И пак си подбирам музиката да е направена по моя си начин. Да. Да си има твой стил. През всичките тези години имало ли момент на слабост, на колебание, който да те откаже от това? Защото виж наколко за щастие или не, на колко нещата е научил, нали? Започнал си като артист да изпълняваш тези песни, след това да си ги вече можеш да си ги аранжираш и така нататък, насякъде си, през всичките стъпала си минал, нали така? Ами един артист, това, което най-много го гаделичка и го кара да се чувства горд от себе си, заради това, че е артист и да се радва от работата си, когато е търсен. Да. Значи всичките артисти, певци, музиканти от всякакъв род, те изпадат в дълбока криза, която са в застой, която никой не ги търси за нищо. И това е месец януари, когато
След новата година. След новата година, когато ти си вече в неизвестност. Тая година какво ще правя? Ще се обади ли някой за 3 март, за Свети Валентин, за Трифон за Рязан, нали? За Великден. И някъде вече до средата на януари, ако никой не ти се обадил, ти вече се чувстваш в депресия. Нали? Защото за един ратис е важно да се изявява, да пее пред публика, да бъде търсен, да бъде обичан. В никакъв случай да не бъде критикуван, да не бъде пренебрегнат, да не бъде обиждан, нали, ако щеш. Това вече е голям проблем. Да. Става голяма драма. Аз имах една много слаба година. 2017 ми беше много слаба като година. Но пък тогава си плюх на ръцете, сегнах къщи, започнах да записвам, да смесвам, за да може да излезе албума ми. Да. Еми, когато няма ангажименти, аз продължавам да си работя. Вътрешната ли мотивация, това, че искаш, това ли е движещата сила? Амбицията ли? Амбициозен това, ли си? Това се промени с годините. Промени се с годините. Преди имах голямо желание да пея, да имам изяви, да пътувам. Но после видях, че това нещо, ако се прави самоцелно, само заради това желание да се изявяваш, резултата не винаги е толкова добър. А в момента се старая повече да създавам неща, които да се харесат на хората, да създавам все по-качествена продукция, все по-добри песни, все по-осмислени, с по-добри аранжименти. Какво им се харесва на хората? Усетил ли си ги? Какво им се слуша? Ами слуша им се красиви песни, с хубава мелодия, с смислен текст. Това е много важно. Една песен, дори да е авторска, трябва да е направена с много мисъл, с много чувство, с, както казваше баща ми, Бог да го прости, с сърце. И това нещо се усеща. Много се усеща. Просто когато едно нещо е направено и така, само и само за да има нещо, хората го усещат моментално, на минутата. Научи ли се нещата да изчакваш момента? Защото когато сме млади, все сме нетърпеливи, искаме сега на момента да ни се получат нещата. А особено в музиката, мисля, че трябва много време и човек да се научи да на търпение. Резултатите идват с времето. Да, да, така е. Аз се научих да изчаквам, да речем, когато харесвам някоя песен, която много ми харесва. Има песни, които толкова много ми харесват, че аз не смея да ги пипна изобщо. Само си ги пея сам и ги мисля. Мисля ги. Ето тази песен, която излезе сега, кога си тръгнах Тогина. Да. Тая песен съм я мислил поне 5 години преди. Да. Наистина ли? Да. И вариантите, които подбирах за нея, с аранжимент на други хора. А кое ти беше притеснението да не я направиш, да не я запишеш? Ами тя е уникална песен. Тя носи в себе си такова чувство на тъга. Така, песента е доста кахърна, но пък ето има го и в момента и този момент на отмъщение, нали? Този човек, който в един момент е много ядосан и накрая дори, че и проклина любимата си към нея. Това е много силна песен и това, което аз подбрах за нея, беше точно този тип звучене, точно този тип аранжимент. Вътре в тази песен абсолютно всичко, което е направено, съм го правил лично аз. Всяка една нота е програмирана от мен, записана, всичко е до. Тази песен не участва никой друг, освен аз. Изцяло твое дело. Това звучи едно кощунство, защото тук се намесва електрониката, намесват се неща, които са правени на компютър, но аз съм използвал абсолютно автентични звуци. Да, но знаеш ли, да, ето ти сега като го казваш, но някак си е запазена мярката. Не е просто този синтезатор, да, който пускаме един ритъм, да, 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 и звучи, нали, звучи, знаеш как звучи. Да, някъде около 6 месеца съм я работил тая песен, преди да стане готова. И затова много държах да я запишем и да направим клип. Какво усещаш ли вече обратната връзка? Какво казват хората? Ами, за момента всичко е
Позитивно. Позитивно, да. А има преди, че ние, когато записахме този снимачния ден, нямаше време. И тази песен я записахме на края, набързо, и се разбрахме така, ако стане. Ако стане. Тя вече стана. И тя вече стана, да. В днешно време някак си е много лесно, както и ти каза, всеки застава и започва да критикува. Влияят ли ти тези критики и негативните неща? Имам идея за какво говориш. Сега, аз много благодаря на хората, с които съм работил през годините, още когато бях съвсем млад, още и в рок-музиката. Когато аз осъзнах много добре, че ти правиш музика за феновете, за почитателите, а не за критиците. Да. Правиш музика за хората, които де-факто я слушат, слушателите, но не и за другите музиканти. Това нещо съм си го избил от главата и когато някой музикант, аз първо не търся мнение на другите музиканти, много рядко, само на хора, които са ми много близки, така че критиките идват предимно от хора, които са музиканти, а не от хората, които слушат и да. Които всъщност са любители. Затова един съвет мога да дам на всички колеги, особено на по-младите. Музиката я правете за вас самите и за хората. Да. Не за другите музиканти. Не за тези, които евентуално биха ви критикували. Защото критиките идват предимно от там. От други, от колегите. За всички тези години направил си много и албуми, и концерти. Какво ти се иска да оставиш след себе си? На първото интервю знаеш ли какво ми казваш на този въпрос? Казваш ми, че отговорът е, че ти си иска да извадиш повече песни от тези на баща ти и да достигнат до повече хора. Това и беше да и да останат. Това беше в първото интервю у Николина, ако си спомняш, да. Бяхме. Това беше преди, има няма точно 10 години и повече. Да, там да кажем. Желанието ми е същото, но искам да създам някоя песен, с която хората да ме свързват. Да създам дори не една, две, три, не повече, песни, които да останат в сърцата на хората, да се пускат по медиите и да се знае, че тези песни са... На Димитър Аргиров. Нали, дори да не са мои авторски, тези, които аз съм ги популяризирал, да. И хората да ги свързват с мене. Защото старите изпълнители, абсолютно всички имат песни, които хората свързват с тях. Да. Абсолютно всички. Баща ми... И Калинка Вълчева, и Янка, и всички, да, всички и стари Вълкана певци. Стоянова, като Вълкана, кажем, да. За всеки един от тези изпълнители, които са да, в това сега, време. Нали, да не ми се разсърдят, да. Не мога да ги изберя всички, защото абсолютно, те са много. Да. И Гугов, и Ристосков. Има песни, които ги свързват с тях. Няма как. В момента това нещо го няма. Да. Това е. И това е една мечта. Не знам дали ще успея да го осъществя. Времето е по въпроса, пред теб, да. Животът е тук. След 10 години ще си говорим какво се е случило. Водата ни е далеко, джанопунаро прего.
Митко, много ти благодаря за днешната среща. Пожелавам ти всичките така цели, които си си поставил за тази година, да успееш да ги изпълниш, да даже и така да надминеш твоите си очаквания. И наистина ще се радвам да се видиме съвсем скоро, за да ни разкажеш много повече за всичките неща, които си запланувал. И ще ми бъде много интересно и да видим в нашата телевизия и дуетите с Соня Чакърова, защото си мисля, че така ще бъде още една нова страница от твоят образ, който ще могат нашите зрители да видят. И искрено ти благодаря за това гостуване. Аз също много ти благодаря. Обещавам, в най-скоро време ще изпратя повече детайли за новия албум, за концерта и да поканим заедно всички почитатели да дойдат на концерта. Чудесно. До нови срещи. До нови срещи. Благодаря.